D'accord. Passez-moi la piste. Non, non. Не е лошо да тук да снимаш. Нещо не е страшно да тя. Ще почне да почне. Да се цяли. Тук може да се. Значи е тук бала за въртящ момент. И сега тук. Не, там не да обърни и тук. И ще ме напишеш, че ляво е стената, като това е със знака. И стената е знак. Айде, покажи го тези както да се покажа. Как е да обърнете?